тук, за да бъдем абсолютно в рамките на закона, трябва да спомена, че следващите минути са продуктово позициониране. 3, 2, 1 на микрофона, проба какво? Кой ти слуша текста днес? Покажи бедро. 3, 2, 1 на микрофона, проба какво? Не са го чували в клуби, не било добро. 3, 2, 1 на микрофона, проба какво? Кой ти слуша текста днес? Покажи бедро. 3, 2, 1 на микрофона, проба какво? Не било и underground, не било добро. Кара мненията им да се самоизяждат. Направих ги канибали да не се обаждат. За неуките транслейт, среден пръст за всеки хейт. Всяка крачка напред колта за мен е апдейт. Правя рейд, но не сред кочета домати. Пиша статуси и само гледайте дебати. Чудя се, мислите ти уде са ми познати. Изборите напомнят ми на реалити формати. Пълна измишльотина, свидетел си и ти на продуктовата позьощина. Сви още една, запали още една, и готов си за голямата идиотщина. Рап за клубовете, клап за умовете, слаб за върховете, чети между редовете. Или викаш си голям специалист, или химикалът ти пише с кафявото по белия лист. 3, 2, 1 на микрофона, проба какво? Кой ти слуша текста днес? Покажи бедро. 3, 2, 1 на микрофона, проба какво? Не са го чували в клуби, не било добро. 3, 2, 1 на микрофона, проба какво? Кой ти слуша текста днес? Покажи бедро. 3, 2, 1 на микрофона, проба какво? Не било и underground, не било добро. Запомни краварката в левия ъгъл, а аз си мажа маргарина, прехода ме излъгал. Диджея ми вика, какви са тия микрофони? Китайски бокуци купих си и с купони. Но пак съм готов, но с българин по-народно. Сти да ти кажа, това ме е най-голямата гордост. Но знам, големите думи прикриват големия срам. Но знам, за големите мечти не съществува табан. И знаеш ли за мен какво значи мода? Главата ти да прави откато думите, а те да падат на пода. Входа за музиката е ушите, а някой от вас опитва да я заглушите с нова вълна драсканици, некачествени цапаници, качествени караници. Зрима няма кило наденици. И ако пробия, ще карам ли Камаро, или трябва да правя песен с Вики Стораро? Ужас. 3, 2, 1 на микрофона, проба какво? Кой ти слуша текста днес? Покажи бедро. 3, 2, 1 на микрофона, проба какво? Не са го чували в клуби, не било добро. 3, 2, 1 на микрофона, проба какво? Кой ти слуша текста днес? Покажи бедро. 3, 2, 1 на микрофона, проба какво? Не било и underground, не било добро. Ако е възможно, по-елементарно да кажа нещо сложно, за рап чалга е странно. Думата случайност е изпълнена с подлост, противоположност без срок на годност. Мисли